Напред, нагоре. Заповядайте, господин Борисов. Добър вечер от центъра на Вселената, нали? В центъра на банки. Сега като идвах насам и действително почвам да разбирам доктора, където казва, че Стара Загора е център на Вселената. Всички магистрали водят насам и от Стара Загора можеш да си ходиш където си искаш. Супер! Благодаря ви, че сте дошли. Вече трябва да си ходим от Стара Загора, това е ясно. И след всичките градове, които нашите срещи ги правиме на площадите, най-бе впечатли Кърджали, в интерес на истината, защото там най-малко очаквах толкова много хора да дойдат. Но явно дори и там страха вече се изпарил и хората отчитат това, което е направено, а не това, което се им обещава и им се говори. Защото когато има инфраструктура, когато има площади, опери, когато имате футболен отбор да играе на финал за Купата на България, настроението в града е... Положението в Сърбия и Македония го виждате. Проблема е, че вече още по-големи държави, като Испания, виждате какво е положението. 6 милиона безработни в Испания. 50% мине безработица. И в следващите 1-2 години нищо хубаво не очаква Европа. И тези, които ви дават тези розови планове или обясняват как всичко ще е наред, не знам как ще го направят. Да, някой мой опонент може да каже, добре, ама ти не разбираш, затова ние бихме го направили. За една година рейтинга му падна за рекордно нисък за Франция рейтинг. Нито една реформа не му стартира, освен че вдигна дефицит и задължи следващите французи да плащат днешните разходи. Това им беше еталона. 50% младежка безработица за тези, които говориха как ще ли да решат проблема с младежката безработица. Българите трябва да си говорим откровенно. Кое може и кое не може да се направи. Имаме 25 милиарда лева, които строят за инфраструктурни проекти, за оборудване на болници, за конкурентоспособност, за обучение. И ако имаме свестно правителство, тези 25 милиарда ще дойдат при вас. Юни ще се дострои Тракия, върват мариците, Струма. Всичко това е само с 20% от нашите пари на българите. 80% ги плащат европейците, за което им благодарим. За българите, за следващите поколения. Аз страшно се радвам, че винаги на първите редове са деца. Има малко по-големи днеска, но вчера се пошегувах с един, че като порасна, че дойдат президентските избори, още не се бях прибрал и Борисов се кандидатира за президент. Затова си мера приказките, защото виждате, че за тези хора няма нищо свято. Могат да влезат и в дома на всеки, но за тях това не е проблем. Те са го правили десетилетия наред. И продължават да послушват. Това, което за Стара Загора направихме, не е малко, разбира се, може и още повече. Една от важните задачи, които трябва да довършиме, тъй като детелината на магистралата тук при Стара Загора е най-голямата детелина в България. Да си пиете кафето в Бургас или където искате. Ма точно това искам. Аз имам много приятели от Няколко, от Сливен, които казват вечер, ходим до Стара Загора, пиеме кафе, връщаме се. Това не има проблем, приятно има да си карат по магистрала. Попрекнаха ме, че с държавната топлоелектрическа централа сме направили осветлението, направили сме стадиона. Перо стигна до финал за Куба. Все едно съм си ги занесъл у нас. Нали старозагорци ходят на тези стадиони, нали те ходят там, нали те се радват. Ще ли да строят Беляне, 20 милиарда. В същото време реакторите на топлоелектрическите централи
не работят или на минимума. Въглища стоят, които са 100% диверсификация. Сиреч тези 100% наши български. Ако да, ще кажат, замърсяват околната среда, но вече има технологии, филтри. По-добре да дадем 200, 300, 500 милиона за филтри, вместо 20 милиарда за нова централа. И ще работят миньори, ще работи целият град. Продадоха, понеже само ги те на сцената чух, че ръкопляскат. Право не знам. Великия Костов казал, че моя път политиката свършил, Мигър неговия сега започва. Аз никога не съм искал да съм политик, живота така ме тика. Но той винаги е искал и винаги е бил под мене. И вместо да излезе пред вас тук и да каже, аз продадох 1,3 Мариците, а всички старозагорци знаят на какви цени и на каква цена на тока, той на мене ми търси кусур. Май. И аз съм критичен човек. Търся винаги първо вината в себе си и в моите колеги. А като гледам, нито един договор ние не сме подписали. Нито едно от тези безобразия ние не сме го довели. Говорят за монополи. Нито един не е дошъл по времето на ГЕРБ. Нито един. Всичките си бяха тука. А че българите са били 20 години най-бедни, да, и сега са най-бедни. Но няма как да станем богати без инфраструктура, без да имаме нормалния жизнен стандарт. И трябва да стискаме зъби, да си ги построиме, за да може следващото поколение, нека се върна от Германия и да цъка с език и да вика леле, какви магистрали, какви пътища. Всеки, който е бил в чужбина от вас, като си дойде, първото това казва на приятелите си. Какви пътища си направим? И защо не си ги направим и ние, когато е това, където седнало малкото долу, да не вика за Германия, вика и ние си имаме. Защото вече си имаме метро, имаме си Дунав мост 2, имаме си толкова много неща. Защо в Стара Загора да не се даде на концесия летището? Защо това прекрасно съоръжение да не заработи пак? 25 милиарда лева са ме договорили аз като участник на Европейския съвет за следващите 4 години. Дайте да не си разбутваме държавата. Тези хора не искат да управляват. Повярвайте ми. Те искат да има месеци наред хаос, да се въртат служебни правителства, тогава най-върви далаверата, няма политическа отговорност. Сега и за хубаво, за лошо ме питате, бе. Ако утре Станишев спечели изборите, повядай, стани премиер, носи отговорност, иди в Раднево, кажи, затварям тези блокове или ще строя един какво си, но ги подпиши. Защото той говори за Белене, но никога не иска да подпише за Белене. За което, слава Господа, е проявил мъжество. Сигурно мога много да ви говоря. Да. Самия факт, че те нямат на практика и кампания. Това, откакто съм започнал да се явявам на избори, няма една кампания да не е носил Бриго Аспарухов папки, да не е Татяна Тончева носила папки, да не е флашки, да не е подслушвания. И добре, направете си вие извод. Защо само нас? Защо само срещу нас? Само нас послушват. Ако ние сме организирали това, те да излизат записи за другите политически партии, за други лидери. Ние да не сме да правим нещо срещу нас. Замислете се и ще видите. Това го правят те, защото просто искат всички да сме маскари. И когато гледат тези пълни площади, и аз моля само медиите за едно. Те снимат площадите, където ходиме, да смятат бройките и ще видите, че ние ще имаме над 100 депутати. И ние правим бройка. Само от хората, които идват. Няма как. Само от тях. Снимайте ги и ще видите. Снимайте как снимаме. Тези хора мязат ли ви на престъпници? Тези хора мязат ли ви на сила до каране? Тези хора, като им гледате личицата, на мафиоти ли ви приличат? 15 години стоят зад нас. 15 години гледат какво правим, като главен секретар, като кмет, като премиер. Да, имаме грешки, кадрови, всякакви, сменяме ги. Никой от вас не е грешил. Поправяме си, ще бъдем по-добри след това. Важно е да имаш отговорност. Желая ви
успех на финала. Тук няколко, понеже Но много. Това, което нямаше в предишното управление, ние го получихме. И ние сме изключително доволни. Затова искаме да кажем да на тези, които ще работят, на тези, които не се колебаят. Особено ако господин Борисов е убеден, че това, което искаме е справедливо, това, което искаме е правилно. Той не жали нито сили, нито време да го направи. От името на всички животновъди искам да пожелая на господин Борисов и на неговата партия твърдостта на скалите, дълголетието на орлите, трудолюбието на пчелите и победата на 12 май. Благодаря! Само да допълня, понеже жената е доста ентусиазирана, аз гледам да съм по-умерен. Вече изнасят вода. Радвам се, че има такива предприемачи, които със свои пари, с кредити, с парите от конкурентоспособност, над 800 милиона безвъзмездни са отишли в малките и средни предприятия, както и в този завод днеска. И той ми каза, за 46 страни вече имаме поръчки. 46 страни. В следващите 10 години водата ще стане на цената на петрола. В следващите, не след 20 или 30. А България има над 600 извора, които минерални изтичат в реките. Така че имаме злато в земята, в водата, малко ум, И в главата. спокойствие, национална доктрина в тези сфери